новата, не новата игра, тя си е стара игра. Мисля да цъкне. Абонирайте се, харесате, споделяте с приятели. И затова време е да цъкам. Мисля да е на 70%, на 70% да е някаква трудност. Добре. Розово. Добре. Какво имам? Имам първо, които трябва да правя. Това, което трябва по-скоро. Да, си в 1000. Няма проблем. Ей, тук вземам някакви неща. Злато. Това е? Артефакт. Ей, ти се радва, ти се шегуваш. Не, не, чакай, без исках. Искам го върна назад. Няма връщане назад. Чакай сега. Да не ми се показва. Как да го направя? Я да видим. Добре, чакай сега. Това е задното. Добре, поне да не се вижда той. Окей. Значи мога да доведа до тук. Добре. И бой. Сега ще стане гачи боя. Добре. И умрех. Това е много пътно бе. Айде де. Айде, отиде. Айде, отиде. Чакай сега. Какво така? Аре, как да го направя какво така? Искам да виждам че чакай сега. Ще го убием. Ясно, че ще го убием, бе. Nice. Ехе. Нека ето това да отида. Загубих. Ясно. Добре. Значи аз тази си игра преди съм я цъкал, но сега не знае, че ще се бия срещу птици, брат. Не знае, че ще се бия срещу птици.
Аз не съм се подготвил, така че ще бъде трудно. Айде, отидох. Те, както винаги без подготовка. Дори не знах, че се влиза заради това артефакт. Умре. Перфект. Ужас. Коня ми умря. Страхотно. Вие дали мога да стига на друг. И това е перфектно. Добре. Взехме си, сега ще вземам това. Повече няма да бият. Да видим. Тук е. Добре. Първи ден. Трябва да направим арбалет. Трябва да вземем втори. Ето ще разлутава. Аз си... Не, няма да се връщам. Така че я да се върнем. Ей, друго нещо? Не. Няма. Авион магиосен какво ще... Няма да се надолу. Добре, получих неща. Вземам за опит. Добре. От тук трябва да се бием. Значи няма да мога да се бием. Окей. Е, също ще се бием. Аре, елате ми. Елате ми. Не бе, не може да се бием, ще чакам. Беше много ли това? Перфектно. Убихме го. Няма загуби. Добре, съм, че ще вземем само. А так, знам се. Я знам се това. Добре. Не, чакай. Какво ще направим? Друго. Я да построя замък. Да направим многоброен. Ето, защото трябва да се отключа. Добре. Я видим какво е това. Това да кой не се тръгва. Няма начин. Че сега да си взема друг. Добре, това ще вземем. Добре, това става. Окей. Добре, значи да имаме тези неща. Този ще трябва да разузнава някъде. Как ви това мега тук.
Ще разем някакви неща. Това ще го пъкнем с е тук. Добре. Добре. Да вземем някаква армия. Добре. Не, това не. Окей, сега ще чакаме другия ден. Гледам това тук. Добре. Сега да направя, да направя друго. Това е много да направим. Само по-трем. Ето се. По-трем, Blackfix. Това ще трябва да направим. Добре. Значи, пращаме да се бие. Стрелци. Както винаги. Естествено, че ще стане тя. Няма какво да стане. Не, бе, още малко. Айде, преби го. А те, айде, бе, давай, газ. Не, убиха го. Убиха го. Да го няма какво. Там се раздаваме стрелби. Най-гадното са стрелби. Няма ли нещо? Няма ли. Да умира. Че, окей. Мгм. Добре. Че да видим колко са пари. Да видим пари. Ще трябва да блокираме. Да, това отключваме ги. Вие много нататък. Няма. Значи плановете се променят. Добре. Чакай, трябва да направим сега. Blacklist. Blacklist. Это мога да. Значи, добре. Дърва си виеме. Добре. Аз се чуя тук. Сега много да го направя това. Така че Marketplace. Значи маркетът да го направим. Няма да го изпратя. Та ще го изпратя. Добре.
그냥 인스트럭터스 facciamo yani adesso partito ok market flush da 3 modo da 4 per zero da 2 i czekam dalej dobra wiemy znowu tu zjemy z tu k robimy otwór tak do 2 i czekamy wylot i potremy atmosferę potremy atmosferę musi drogę marketplace już naprawdę jest szczególne. Ja, dovrei servire se sto per serviam, eu viendo disposto, e che ci dice e che tutto un piede, dovrei, avevo spoglio che tu vedi, e se te scriviam, se si lunus, e scriviam se si lunus, che ci tutto piace hoje, é se está, é fora, e vedo, dovrei, biex, znači, ale boj, powiedzieliśmy, dovrei, przez to, che dovrei, e poi, vediamo, só desse, é, tocado, dovrei, portanto, vai, dá, vai, dá, kniga, assim, dia, acho bem, acho bem, isso acho bem, acho bem, da voltando a subir, calma, muito fundo, atravessando, subir, até essas tripsi, esse tagani, struzzi, dovrei, acho um do todo, cioè, essa, ci sposo questa kniga, ok,
Ito sorry. Haydi. Bilmek. O, strelcy. Z tej strelcy nie ma słodkości. Dobra, wiesz, wygląda. Właściwie tre, rozręczna. Największe trwa, okej. I czekaj, te może join. Spiegare, zabrać, może się da. Jak jest, tak? Może tylko wtrącić. Dobra. Zabrać, może się da. Dobra, wtrącić. Trwa pomocy, trwa. Dobra. Feed jest jeszcze. Ja to mówię. Dobra, Sergio. Teraz to nie wiem, bo coś do fajnie. To jest magia styka. To jest zajęte. A, strelcy to się zagadli. Chyba zamknęli plaka. A, tu kawałek kratał. Czekaj. Tu... Dobra. To perfektnie. To poszedł perfektnie. Boj. Ale boj i powiedzieliśmy. Dobra. Druga to jest strategia. Byśmy Ajde, pobeda. Też mogę to sam, to tam. Czy mogę starczyć grę, czy to tak? Teraz uznałem. Coś czekam drugi jeden, a drugi jeden, się naprawiam, zamknę. Ciepło pójdę na tą gazetkę.
Дистанция по силен. Силен. Он се чува за друг. А, то сме да замък, няма никой. Значи да въведем замък. Чай това да го... Добре. Добре, значи ще взема и четвърти. Ще е четвърти. Ще трябва един, който трябва да се бие. Добре. Значи евентуално ще се бия със сигурност. Но, след това няма да правим със сигурност. Ето, взехме само, имаме само вече. Абер, вече замъкваме. Добре. Значи с този джуре. Чакай, много чуя да там да седи. Си да видим. Без да трябва. Чакай. Без точно трябва въпрос. Без точно трябва. Значи, evo pišu probnu zamrku. Znači, knjige imaš. Evo, vidim druge zamrke. Eto, точно направо. И то се пие със сигурност. Какво? Добре. С два дена толкова. Добре. Седмия ден. Добре. Това ще го направим по здрав. Това ще го направим тогава. Да, да. Това. И ще трансформирам пари. Лош. Ей, може да ги, как се вика, да ги поставя на друго ниво, ама нищо. Забравя. Може и това. Добре. Това ще би строгия.
República. Super. Que nada. Até estranho de volta. Hum. Drugo. Olha para mim, chama de outra. Ela vive. Nossa, se eu chegar lá. Ai, parece chorar tudo de novo. Ok. Acho que eu chamo pra você. Cozinhando pão. Eu tenho um assim. Eu correndo para o trem. Eu quero ter uma coisa, só uma cidade. Aqui não se tem essas coisas. Os testes já vim. Ah, na verdade, olha, não, antes de tomar a questão, acho da paz e da vai. Aí durou. Neste da paz e durou. Talvez vai. É que acho que, pô, é para o plano da paz. Porque tinha cura de paz, mas não. Essa assim, uns. E qual faixas música?